Виде, пораче на майка ти, на баща ти да докара детето ти. Айде да го видим тук, виж какво е убаво. Не че го докара, тия са племе, турци. Турците не са такива, бе. Ма тия са по-убави даже от тия. Да. Отворени са, смисъл, Бяхме в Турция, видяхме хората какви са гостоприемни и така. Чуеш, бе? Това само го оправя Шамарин. Ето. Марин само го оправя. Дай насам, дай. Така, дай да се това. Давай се, давай, двамата се наравате. Изпращаме послание для Татьяна Артемовна. Така. Речи да е жива и здрава на български, да е. Да дочека Митко там в Оренбург. Първо, мы празнуваме Рождество Христово. И нека она увидит, що мы и събрали. Така, и пием за нейно здраве. И да, всички пием её здорови. Така. И това ще го видиш в интернет, Доми, ама... Не, Още дума, бе, обърни се на нам, бе, още дума, бе. Ние ще ти изпратиме Митко. Жив и здрав и да го върнеш жив и здрав. Жди его и после да си ни го върнеш. Ако трябва и ти ела с него, ма ждиме двайох ждиме. Желаеме весели празници с Новим годом. Я това моби. Цяла нощ не е спал човек, само и само така се рачи. И го е писал на листа, ма листа го заборил и се запинал. Той го е запомнил на Изус, ако. Така, ай се, господаря на новото семейство, най-пресното семейство. Той да каже нещо за... От името на... Мачо, значи трябва да си бегаме. О, ти кажеш, бе, чичо, бе. Ние те обичаме, речи, и чакаме те. Чао, вика, чао. Вика, чао, Здравей. Иска да се ушкаш, да ядеш апчета. Я тук, сестра Раня, нещо ще кажи се, здравей. Има. Ето кажу, здравей. Бухър ли? За тебе да ти здравей. Сестра Райна казва здравей. Татьяна, здравей. Аз се верил, че го качиш, бе. Иначе няма къде да го карам там. Сега има кабел, слагаме в компютъра, като чувам в YouTube и вие ще гледате. Като влезе Димитър Митрев, кепа се падна още един, има таков, още един Димитър Митрев. И моето видео дека се качува и неговото. И сега има много видео, не може да разбереш. Ти трябва да питаш, ти трябва да пишеш Махмуд, какво се разправя с Махмуд, ние си знаем, че само ти. Он друг Махмуд нема. сега не вече. Ай се награеме тук. Дини, сега че почна тук. Яко. Весела Коледа! Весела Коледа. Речи весела Коледа. Речи Жанчо. Весела Коледа. Браво! Герган, още на това? Ей, Гогото, дика. Милече да дойде, как го... Срам ли го е? Той, оди, аз си го знаем. Аз си го знаем, ще река, ади не е вяно. Аре бе, снимава, че да се мислиш да пием по една бира с тебе. Аре се ли ти вече, бе? Не го да пи се сокче не опи болнове. Болно си. Се може да наш Махмуд. Обърни се. Речи, Таня, здрасти! Таня, речи, Таня, здрасти! Ето, знае, че е в кръстната умението. Речи, хорошо, собака! За мезе, неща няма. Кажи, да, тя казва уму!